Здравейте, приятели, аз съм Тони и днеска ще ви кажа как да си направите черна стойка. Така, значи първото нещо, което трябва да направите е да... Чай, сега малко тук да свалим надолу. Така. Първото е да застанете така. Единия крак е така надолу, другия е така напредна. А главата е така. И ръцете ти са до главата. И просто трябва да правите равновесие. Сега ще покажа как. Това видяхте как става работата. И това ще е всичко от мене. Ако ви харесва видеото, се абонирайте за канала с камбанката, ако ви харесва видеото. И ако тези, които не знаят как се правят черна стойка, не гледат това видео. Бай-бай! Лайк, subscribe.